20 години от нея на Toyota да разбере, че няма как да пренебрегне електрическите коли. Второто поколение Prius се появи през далечната 2003 година и то бе първото за хибридният модел, продаван глобално. От тогава японската компания заложи изключително на самозареждащата хибридна технология и не пропускаше възможност да определи бъдещето на електрическите коли с батерия като фикция. Но пазарът казва друго. И докато тече развойният процес на няколко модела с електрическо задвижване, Toyota се споразумя с традиционният партньор Subaru, създава една от най-великите и забавни коли в историята за тях, да направи и първата им електрическа кола. BZ4X е с име на модел принтер, но може да бъде разшифровано като Beyond Zero. 4 идва от еквивалентният по размер RAV4, а X е символ за кросовър. Сложно звучи, нали? Все пак говорим за Toyota. Платформата е изцяло нова и изцяло предназначена за електрически коли. Батерията е вградена в шасито в пода. Предлагат се две версии – с предно предаване и 150 кВт мощност и 4x4 с 80 кВт мотори отпред и отзад, каквато е тестовата ни версия. Общата мощност е 280 конски сили и 337 Нм. Капацитетът на батерията е 71,4 кВт-часа, има водно охлаждане и постоянно следене на температурата. Според Toyota за 10 години ще бъде съхранен поне 70% от капацитетът, което е важна новина за желаящите колата в горубляне на бъдещето. Стандартният пробег е 516 км за предното предаване и 470 км при 4x4. На AC пълните с 6,6 или 11 кВт. На бърза станция зареждате с 150 кВт или за около 30 минути. На 230 В, но при 34 ампера у дома ще заредите за 9 часа и половина. Като опция се предлага и соларен панел на покрива. Дизайнът е приятен, но тук има голяма намеса от Subaru. Пластмасови панели създават офроуд силует, фаровете са присвити с красив елемент, сякаш от aftermarket тунинг. Отзад има двоен спойлер в края на покрива и още един двоен под стъклото. Стоповете са огромни и с форма на бумеранг. Салонът има огромен дисплей 12,3 инча, отнема доста време, докато свикнете с работата с роторният бутон за управление на системата. Отвътре е сравнително широко, колесната база е 2850 мм, което е с 160 мм повече от RAV4. Багажникът е 452 литра, а седалката се дели в съотношение 60:40. Ускорението е плавно до 100 км в час, са ви необходими 6,9 секунди, което не е рекорд. Разходът ни е 19 кВт-часа на 100, което е сравнително висока цифра, макар компанията да използва огромно ноу-хау в електрификацията за оптимизиране и редуциране на загубите от мотора и инвертора. X-режимът е за офроуд и според означенията е за сняг и кал. При скорост до 20 км в час има и грип контрол при двойно по-ниска скорост. Но все пак не забравяйте, че това не е Land Cruiser и клиренсът няма да ви позволи преминаване през коловози, дори колата да е екипирана с отлична система за разпределение и поддаване на въртящият момент. Пламен Стайков и Рафи Кадир с Шкода R5 спечелиха тази годишното 18-то издание на Рали Твърдица. Състезанието бе първи кръг от националният рали шампионат на България. Екипажът на Flatout се бори през цялото време с силната конкуренция на Мартин Сурилов и Здравко Здравко с Citroen C3 R5. Двамата смениха няколко пъти местата си, като разликата в някои от етапите бяха под секунда. Отдавна не бяхме били свидетели на толкова спорвана битка в челото на родния шампионат. А след края на първия ден разликата бе само половин секунда. За неделния ден Сурилов заложи на по-меки гуми и спечели първият етап, но след това с по-твърдите гуми Стайков успя да вземе превес и да натрупа преднина от 6,8 секунди в следващите три отсечки. Така Пламен Стайков влиза в историята на Рали Твърдица като 4-кратен победител, изравнявайки рекорда на Мирослав Ангелов също с Шкода Фабия Рали 2 в версия Evo, който за съжаление отпадна в първия ден от надпреварата заедно със своят навигатор Георги Гаджев.
Шампионите удариха друг автомобил при излизане от трасето в третата отсечка, докато се движиха на трета позиция и близко до Мартин Сорилов. На трето място в генералното класиране завършиха победителите в клас RC4 Денис Станчовски и Недялко Сивов с Peugeot 208 R2. Двамата водиха също невероятна битка с Никола Мишев и Петър Сивов, които разчитат на Peugeot 208 Rally 4. Зад тях остана носителката на Европейската рали купа за дами Екатерина Стартиева и с навигатор Георги Аврамов. Техният Opel Corsa Rally 4 получи повреда в горивната помпа, без която Стартиева се движише на трето място и даваше заявка за подиум. Клас RC3N победители са Динко Иванов и Живко Желев с Citroen C2 R2, които въпреки наказанието от една минута успяха да преборят Левен Тризов и Добрина Брашев с Honda Civic. В клас RC5 победата бе за Александър Томов и Явор Брънков с Renault Clio Rally 5. Следващият втори кръг от националният рали шампионат на България е рали Стари столици в Шумен. То ще се проведе на 5 и 6 август, а вероятно Стайков и Сорилов ще се срещнат отново преди това на рали спринта в Пазарджик през юли.